Здравейте хора, аз съм Шалхи. Аз съм... Как се казвах? Пич. Как пиче бе? Шалхикс, да, Шалхикс се казва ми и ето се казва Шалхикс. Ето мерт. Често не го познавачи от много епизоди. Ще ме биш бе? Ела? Ела бе! Да, да исках. Къде? Ела следвай ма. Къде сме? Ето ма. Без да исках излязах. Добре, влез. Къде? В чума. Я ме удари. Пана чак долу. Яшми. Момиче. Ще те наричам малко момиченци. Я ме не. Идвай. Следвай ма сега. Ники, виж верте, тук виж колко почерпил бе яш. Да? Нали ми е чо? Дай съм нахален много. А как ще си нахален всяка той, като Да. дошъл всяко? Следвай ма, бе. Виж ще скапна. Е сега. Къде сме? Ето ма. Не ме съм малко като на къде. Това скути, бе! Какво е? О, мага. О, мага. И аз го виждам. Кое? И аз го виждам. Следвай ма. Чакай малко е. Мада. Уау, гледай! Идвай, следвай ма. Поморете сега. Що? Събирай ми дърво. Събирай ми дърво и ми го давай. Що? Тей. Ще виждаш, че А где имаш ябили? не на Диня. Така. Те събери много дърво и ми го дай за едно нещо. Аз чупя дини си и събирам. Аз събирам дини за храна. Да ядем. Ще пане. Дай си. Да го правя това. 4, стигат ли ти? Не много. Колко? 20, да, 20. И аз ще събирам. Да станат много. 13 дни имам. Колко? 13 дни. Да. Слушай, ти мама. Кажи нещо. Какво? Знаете дини. Ак. Какви 13 дини бе, Санчо? 13 дни имам. Заяжи ли бе? Не си играл Майнкрафт. Дай едно на мен. Няма. Как да... Трябва да влезеш в играта. Аз имам 15, а пък ти имаш 13. Добре. What? Какво е? Какво ти бе? Пак едно дърво цапили, нали? Че едно нещо. Лак ти станало. Нали чупиш едно дърво и пак ти се появява това дърво. Просто лак. И аз имам лагове. Дай ми сега това дървото. Където имаш. Имам 9. Дай ми го. Кой са? Чакай. Ето! Добре. Ми това. Сега ставаха с 11. Трябва да щупим и това. Колко трябва още? Сега я. Те. А какво правиш? Ладно, ти го спа.
Тата. Отиде имаш, бе. Чакай, аз правя 2 лодки. За нас двамата. Отиде имаш. Ами, нали даш дърво и... Чакай. Пази се, махни се. Ела, дай, ето. Лодка. Да. Ето. Следвай ма. Отиваме в морето, нали? Да. Сега ма изчакай ма. Изчакай ма, където съм аз ти стой. Там. Имаш ли, колко години че имаш? 15. Добре, идвай. Следвай ма. Слагай лодката. Това си е моята. Ялде? Къде си? Къде? Следвай ма. Чакай. Следвай ма. Това не мога да карам. А къде? Как караш, бе? Аленке. Тебе? Şey varmış, gödeş varmış. Ha geliyor araya. Ти къде си, бе? Herkese geldik dükkana kadar. Чакай мале. Ha? Ne çortanı? И... Anlamıyor orada. Nerede? Orada. Orada mı? Аз ще загубя това, където го търся. Oo, Seme. Nerede? Kim ne aldı? Kurtarayım ben de sana. Bayağı yakışır. Çok iyi. Следвай ма. Чакай. Mangle. Вече натискаш, вече. Gelin değil. И виж, когато искаш да завиш, те направиш, и те. Mahalleden çok insan. Var bayağı. Yok. Dev yollamış koyarsın bak. Чакай. Ya hadi bizim de yiyor bile. Баба. Aynen. Yok. Улагдач. Къде си, бе, брат? Ne zaman geldin sen kasaba? Ето ма. Ага, че колко надалеч си. Къде съм? И виж къде си. Аз почти минах целия остров. Bana etmeme. Ето ма. Ben ne düzleyim? Ben sanki de gidiyorum şeye. Burası Tuşet'ten böyle. Пак се върнах обратно. Yok ama sadece böyle. Така трябва да блъста, че да видиш. Я. Ben olmuyor aslında. Ето, дай нещо. Излез просто от лодката. Лъгоче. Dükkana geldik. Сега пак се качи на лодката. Виждаш ли ма? Не мога, няма да стане, брат. Ощупи се лодката. Hep kucağına. Аз ще събирам дини. Orada mı? Какво стана, бе? Ще събирам работи. Gelmek ister. Gelme babacığım. Gel abla vereceğim bana ama hep. What? What the fuck? Къде си, бе? Nereye gittik? Абе, О май гад. къде си, бе? Ето ма, бе. Ще бощя кошки. Mahmut'un saçlı. Tamam. Брат, остави ми де. Голямата вече е за мен. Мерси. Ела, ела да ти дам нещо. Ела де? Прасето е за мен. Голямата кокошка е за мен. Добре. Ихи. Ела да ти дам едно нещо. А ти ми дай першина. Ето. Ето лодката. О, лодка им там. Вземи я. Следвай ма. Трябва да спим. Овцата е за мен. Вече овци са за мен. Ето овца е за мен. Не, аз вече казах. Да.
трябва, ако събереш още една вълна, ми я дай. Аз да Брат, взима да става тъмно. Дай да се бъвтим. не бе. Пришла дай, бе. Дай перушина, ще дам всички ти. Дай перушин, че ще я хвърля. Добре. Ето. Оп, Вай, брат, къде са? ето. Какво правиш тях? Айде, да се бъвтим. Не бе. Що? Ела сега, аз знам как ще стане светло. Просто ме остави на семе. Нарочно. Хора, за малко спирам клипът. Нарочно.